Над хиляда билкови рецепти, които предоставят естествени и натурални решения за множество здравословни проблеми, са включени в книгата Лечебните рецепти на Стойна Слава Ванга. Книгата разкрива повече за народните и признати български лечителки и пророци. Баба Ванга, преподобна Стойна и Слава Севрюкова, като показва естествени и натурални решения за множество здравословни проблеми с техните рецепти книгата включва подробни описания и точни пропорции на всички природни лекове, завещани от тези изключителни жени. Това е концентриран шедьовър, който носи вековен опит и го представя за директно използване в съвременния свят. Открите рецепти за всякакви болести от Слава Севрюкова, преподобна стойна Иванга и се възползвайте от богатството на българската традиционна медицина с книгите Лечебните рецепти на стойна Слава Ванга, част 1.